Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на въпрос, изпратен от Лъчезар Георгиев, който пише, че като голям фен на формулата се интересува дали има възможност нещата да се върнат към 80-те и 90-те години и пилотите да са по-важен фактор в състезанията. Преди пилот от малък отбор можеше да стигне с лекота до зоната на точките заради начина си на управление. В момента това едва ли има такова значение. Като цяло тенденцията, поне онова, което се усеща в развитието на формулата за следващата година, поне 2017, е да се увеличи отново малко влиянието на пилота върху успеха в надпреварите. Нека така да формулираме тази теза. Аз говорих с няколко от инженерите във формулата за последния брой на списанието ни относно развитието на автомобилите и изобщо промените, които настъпват във Формула 1 за следващата година. И общото мнение бе, че ще стане по-труден начин на управление на автомобилите, от пилотите ще се изискват още повече качества и при положение, че примерно значението на задвижващите системи ще се намали, т.е. дори разликата между тях, която и без друго остава все по-малка и по-малка, ще бъде минимизирана допълнително и няма да оказва такова съществено значение върху представянето на всеки един от отборите, на всеки един от пилотите. Аеродинамиката ще придобие по-голямо значение, а заедно с аеродинамиката и умението на пилота, първо да управлява всички процеси още на едно допълнително ниво, второ физическата му сила ще има важно значение и да се надяваме наистина, че при всички тези промени, дистанцията в качествата на отделните автомобили с задвижващите системи ще стане още по-малка, което пък ще доведе до възможност пилоти от различни отбори да побеждават свои съперници, които използват, да речем, една идея по-добър автомобил. Защото действително тогава, когато има сериозно разслоение на силите, има много силен претендент за титлата отбор, има втори, трети отбор, дистанцията между тях, която е в рамките на половин секунда, на 5-10 и на подобен тип представяне, е много трудно пилот с качествата си, каквито и да са те, единствено надъжда, когато техниката губи своето значение в същата степен, в която това е валидно на сухо, да покаже възможностите си. Тъй, че да се надяваме просто, че с тези правила, не бих могъл да кажа друго, с тези правила разликите между отделните автомобили, между отборите ще бъдат отново по-малки. Сега дали ще се стигне отново до престанат от 80-те, от 90-те години едва ли. Просто защото назад в историята нищо не може да се върне. Няма как половината автомобили да са с двигатели Cosworth, които са еднакви, с шасите, които се правят по емпиричен път на пистата. Просто тези неща вече са отдавна в историята. Но просто разликата между отделните екипи тя да бъде по-малка, за да се върне в голяма степен интригата. И според мен, вече в чисто политически план, за това значение ще има вече в по-дългосрочен период от времето и финансирането на отборите и начина, по който ще се управлява целият спорт, за да се съберат границите в представянето на отборите. И тогава пилота отново ще има по-голяма роля, отколкото в момента, където виждаме една борба по отбори, буквално част от стартовите решетки, наистина са формирани според качествата на автомобилите. Имаме вътре в самите екипи по-голяма битка, често с настройването на автомобилите, с поведението на самата писта и на базата пък на тези битки се оценяват и част от качествата на пилотите, особено в задната част на подреждането, защото големите отбори наблюдават внимателно как се развиват младите пилоти. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.